Господи, благодарим и Ти, че отново ни събираш на вечерна молитва. Ние идваме при Тебе, Отче Свати и Праведни, в името и достоинството на Твой единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител. И Те молим, погледни милостиво над нас, помилвай ни, Господи. Алелуя. Смили се над нас. Слава на името Ти. Моля Те, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни и благослови ни. Да, Господи. Благослови нас и нашите роднини. Да, Отче. Домовете ни, близките ни, Господи. Молиме Те да опазиш братата и сестрите в Христа Исуса, които са по домовете. Амин. И особено уния, които са по болничните легла. Да, Господи. Молиме Те да опазиш децата, да опазиш младежите на България. Амин. Благодариме Ти, че покажа милост за България и болните и починалите от тая напад са малко в сравнение с другите държави по света. Амин. Молиме Те сега да ни опазиш в съвършен мир. Да, Господи. Когато четеме Твоето Слово, когато разсъждаваме върху Твоите съдби, да помним, че Ти контролираш Вселената, да, че от Теб зависи всичко. Да. Господи, ние на Тебе се надяваме. Да. Очакваме от Тебе сила, подкрепа, здраве и целение. Амин. Господи, Ти знаеш, че има много болни хора, наши брати и сестри по болничните легла. Да, Господи. И ние Те молиме там, където са да ги подкрепиш, Душе Святи, Утешителю, Ти си животворящ Дух, да ги оживиш, Амин. Да ги изправиш на нозете им. Да, Господи. Молиме Те, Господи, за тази наша сестра Петева Пазарчик, която е в тежко състояние. Благодариме Ти, че онзи ден тя се надигна и справи се пред целия ден, докато бехме. Нямаше никакви болки, Амин. Но отново я е нападнал този демон на рака поради неразумно поведение. Милост, Господи. Поради неразбиране, че не може Бог да става съучастник на хитреци и на грабители. Господи, ние Те молиме да отсечат тези хора от себе си и Ти да дойдеш и да ги цариш отново и да я върнеш в живот. Молиме Те, Господи, за тази млада жена, която е на хемодиализа в Плевен и е сънувала този сън. Аз вярвам, че Ти възкресяваш мъртви. Амин. И че при Теб има резервни части и че Ти, да, можеш, Господи, да възкресиш бъбреците и да издадеш нови бъбреци. Да. Както при Димитър Шишков ми показа, че имаш резервни човешки части и можеш да подмениш всяка част. Затова Те молиме за тази жена Маргарита. Усили вярата и тази вяра, която си е дал чрез този сън, да бъде за нейното спасение и за нейното изцерение и за изцерението на духа и душата. Господи, благослови всички наши братя, които са по домовете сега. Опази ги от всяко зло, опази ги от страха, опази ги от смъртта, опази ги, Господи, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, от духа на този свят. Господи, помогни ни да бъдем под влияние на Святия Божий Дух, да вървим по Твоите стъпки, да следваме Твоето учение, да бъдем Твои ученици. И знаеш, Господи, че има много отклонения сега по целия свят. Пази ни от тия отклонения, да не се отклониме и да не наскърбяваме Теб и Святия Божий Дух, с който сме запечатени за деня на изкуплението. Помилвай ни, благослови ни, между нас бъди, Душе Святи, насърчавай ни, утешавай ни, царявай ни, спасявай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Амин. Ако повярваш, ще изцери Маргарита. Амин, да бъде. Също виждам и една кола така разглобена и има история събира. За кой това? За Маргарита с хемодиализа. Маргарита, разглобена. Да, разглобена е. Колата му ще я събере. Ами тя е била вярваща момиче, кръстена, новородена, всичко. После отклонила.
мисълно за моето изцеление, когато бе болен, нали, чух това е това, включват ли те на хемодиализа, край. Това се отнася за мен. Защото от друга страна съм свидетел на Митко Шишко, нали, резервни части, болен ме от рак, всички органи, вътрешни органи са поразени, но уразима и го пренеса при един такъв кош, някакъв резервни части. И той е жив и здрав. 3-6 години от тогава. А его брат Иво, брат Иво също. Нали му е бил изсъхнал бъврек? Така че за Бога всичко е възможно. И възкресява и бъврица. Но тя е царувала сън, тя не гледа повинка, не царувала сън, тя се влизам по леглото и съм донесъл нещо, както тя лежи. И съм сложил нещо като бъврици там и съм ги сложил на тялото. Викам, аз не съм ходил и не съм отишъл и докида, няма резервни бъврици. Резервните бъврици ги славя Господ. Ако вярвам, аз ще моля за тебе, ние се молим за тебе. Но ако го повярваш, казвайте една песен. 501. Yeah.
Тестът и нитрат. Слушам това. Ще го сме във вълна в пърна.
високо треба смело, вокруг нам результат, но чудный день настана, и камака певна. Христос от гроба воскресна. Живте, живте, смерть той победи, живте, живте, Господь вам се яви. Живте, живте, со славою Отца Святого Всевышнего, Христос.
Пачо, я мини на там до брати. Как си сега? Зле. Сега искам да ме чуеш добре. Имаше една жена, която имаше парализирано дете. Майя се казваше момичето. И тя ми каза: брат Петре, аз вара чай на Майя от тези, която си билка, и се моля Бог да я изцери. И каза: сестра Кристина, се каза. Да, Кристина, няма да изцери. Защо? Защото Бог няма да стане съучастник в една лъжа. Бог е абсолютна истина и при него няма никакви лъжи. Представи си, ама той може. И това го казват много брати и сестри: ама Бог може. Да, може. Бог може всичко. Защото е Бог. Но той не може да лъже. И ако той цели един човек с тази билка, на много хора, нали, надеждата ще бъде в грешна посока и Бог ще стане съучастник. Но разберете ми, че Господ върши чудеса, ние сме съгласни, но иска от нас да помним, че Той никога няма да стане съучастник с нещо, което не е вярно и което е лъжа. Защото масово се използват тия чудеса, за да се прослави някой човек, за да се прослави някоя деноминация, за да се направи нещо. Само Бог. Само Бог. Тогава нещата върват. И затова тази мила сестричка си отиде, Майя, защото майка ѝ вика: аз с тази билка ще изцеря. Не може да изцериш с билка. И затова ние бехме вече при Петя. Нали, тя по телефона ми се обади, че се много добре се почувствала. Докторият сме били никакви болки, никакви проблеми. Така ли беше? Да, така беше. Да. Но... Как се казва тази жена? Минка. Как? Минка. Минка. Като от Канада ли? А, нали? Да, Минка. Тая Минка носи някакви лекарства. Това, нали, мога да го кажа? Разбира се, че... Но трябва да се каже истина. Разбира се. Тия лекарства струват 3000 лева 10 инжекции. Бият ли инжекциите и какво става от тия инжекции? Подобри ли си? Не, нищо не става. Нищо. Вижте какво става. Искам и дъщеря ти да чуете и да чуете. Сега, ако Петя оздравее, сега Бог е изцери, знаете какво стане в Канада? Открито лекарство против рака. И тия се напълват с пари, и ще ограбят те такива хора, измъчени, и ще им взимат парите, а това е лъжа. И затова Бог се оттегля, защото не иска да се говори, че Петя и Церена с тия инжекции от Канада. Не само тия инжекции, сега в Австрия някакъв бил българин, не все българин. Българин открил лекарство против рака. Сега, казвам ви от опит, рака е демон. Рака е демон. За да бъде пропаден рака, трябва да се измъкне корена, който той се е настанил в неговото тяло. И той е корен, нали, греха, греха, който тя е извършил. Ние сме се молили, аз вярвам, твоите грехове са простени. Има само едно нещо. От сърце трябва да простиш на всеки човек и на мъжът. Да му простиш, защото представи си какво ще спечелиш ти, ако го видиш той да гори в ад. Ако го видиш да гори цяла вечност в ад. И затова Бог иска от тебе милост. Милост към мъжът. Ама милост, Господи, прости му. Каквото и да направи. Каквито бели износвате и каквото и да износва. Прости му, Господи. Прости му, за да може да бъде спасена душата. Никаква, не знам, много те боли, нали? Ама трябва. Нали, има хора, които са правили опит и мен да ме убият. Знам, храниха ме с изотоп.
Двамата, които на храмите си затопи, един умря. Аз съм оцелял. Нали? Прощавам ви. Прощавам. Не искам тия хора, дето ме на храмите си затопи, да ги видят, че горото пада. Майор Николов, дето ме заплаща с 7 години за това. Прощавам му. Не искам да го не пада, защото е българин. Нали? Служител на държавна сигурност, комунист, българ, ама е българин, защо да го рифава? Прощавам му от сърце. Така. И ти на всички живи и мъртви, които са те оскърбили, прощавай. Прощавам. Как се казваше бъдът ти? Трифон. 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 Ще се помолим за Трифон сега. Господ да му прости. Господ да го прилече към себе, за да нема пречка. А той е демонски възгоден. Сега колко инжекции останаха? 6. 6? Бих 10 останаха 6, 16. Трябва да ги, да ги върнеш. Не, че ги хърва. Върни ги обратно. Върни ги обратно. Не, аз съм ги взела, изпратиха ми ги по еконт от София. А, от София съм взела. От София ми ги прати човек по еконт. Не. И може ли да се върне обратно? Еми, мога да му ги върна по-кон, пак да му ги върна по-кон. Не може. Той ще ги продаде на някой друг. Той ще ги продаде по някой друг. Еми, нищо, ако ще да ги продава, просто тя да се върне отказ. Вие сте там близки с тази жена. Разберете, тази жена е под проклятие. Аз им казах, да. На събор, Вселенски събор. Са решили от целия свят епископи да събират на Вселенски събор и казват, който проповядва, че майката на Господ Исус Христос, Света Богородица е родила други деца да бъде проклет, анатема, и тая жена го проповядва. И е проповедник. Моля ви се, казвате и не може да говорим. Вие сте еретички, не я пускайте в дума си. Тая жена да не влиза при нея, тя носи проклетие. Самата тя е под проклятие, но и той, който го проповядва също. Разберете ме, ако искате Господ да действа, трябва да отидете само при Него. Цялата слава е Него. Нито моя, нито Илия Миламов и Царява Одрах, нито никой. Защо това е демон? А един демон може да унищожи 100 000 души за една нощ. Един демон. Той е равен на ангел. Нали? Такава е силата. И така, че Господ и царява, Господ го пропажда той имот, ние изговаряме думи. Аз казвам само в името на моя небесен отец, в името на моя Господ и Спасител Исус, махи се от петя. И той ще се махне. Но Господ иска вие да застанете твърдо. И никакви такива учители, защото в момента, когато кажете може, може и да ги е родила Дея Мария, демона ще се върне. Демона ще върне. Моля ви се да се помолиме, тази жена е болна от рак. Лекарите не иска да я оперират. Ето и виждате, стои пръса. И Господ е мощен и силен да я цари. И когато ние бехме при нея, тя казва, че болестта, болките ги няма и изчезнали са. Но след това идва тая жена и като дойде, тя донесе проклетието в дома им. Не ги пускайте, апостол Иоанн, моля ви се, не се правете толкова милосърдни. Нали, на вас ви казва. Апостол Иоанн казва, който носи друг учен, не го пускайте в къщата си, не го поздравявайте. Апостол Павел пише до галатяните, който ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатема, дори да е ангел от небето, да е слезнал ангел от небето и да ви каже, Дева Мария е родила пет, вие чухте кука да тази жена. 4 синове и най-малко 5 дъщери е родила. Най-малко вика 5. Тя ги изгорила. Тая жена носи проклятие, в който дом влезе. И ние какво правим? Ако аз я приема в моя дом, ставам съучастник. И ако кажа на съседа, приемете, ставам съучастник. А ако всички в Пазарджик казват, махай се, ти си еретичка, дори тя си каза на вратата. Аз съм еретичка ли? А еретичка си и пътуваш към Азия.
И ако не се покая, тя ще гори в ада. Аз не искам тя да гори в ада. И тя е българка, нали? Ама ако не се покая, там ще гори. Нали? Бъдете твърди, Исус казва, твърдостта си ще придобиете душите си. Ние не знаехме, знаем, че християнка и... Тя се представя християнка и носи, и носи инжекции, и предлага инжекции. И не, не само тя. Други път, тук има пастрия, да един българин е измислил инжекции против рака, разнасят инжекциите по 1000 лева, събират пари и горко им. Щом има търговия, там го няма Христос. Ама сестрички, там да знаете. Добре, сега ще се молим за Петя. Молим ви се като за ваша сестра, като ваша дъщеря. Господи Исус е Сина Давидов, аз знам, че си при нас. Не те виждаме, но ти си със своят дух на това място. Апостол Павел казва, Христовия дух да се всели във вас. Амин. И ние те молиме, всели се в нас. Амин. Исус е Христе, Сине Божи със своя дух. И ела сега при нас, защото имаме нужда. Твоята рабиня Петя е полна от рак. Лекарите поставят условия, не иска да оперират. Но ти не поставяш никакви условия. Ти искаш само да дойдем при тебе. Амин. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Слава на името. Слава тебе, Господи! Милост Господи! Отче святи и праведни, погледни милостиво на твоята рабиня Петя. Амин. Погледни през кръвта на Исус. Погледни през жертвата на твоя син. Неговата жертва е достатъчна за греховете на целия свят, да, Господи. За греховете на Трифон, за греховете на Петя. Да, Господи. Господи, слава да бъде името ти. Молиме те, Души святи, ти си животворящ дух. Да, Господи. Молиме те сега да минеш от темето на главата на Петя до пръстите на краката и ръцете и да минеш през нея и да изгориш това образование. Милост Господи! Това образование на рака да се стопи, да изгори, да стане на пепел и да бъде изхвърлено от тялото. Милост Господи! Душа на рака, княже на болестите, който се опита с лъжи измами да се възвърнеш върху тялото на Петя. Милост Господи! Сега в името на нашия Небесен Отец, Твореца и Господаря на Вселената, в името на нашия Господ и Спасител Исус, ти заповядваме вън от тялото на Петя. Вън напусти тялото и душа болестни, вън в името на Исус напусти тялото и. Отиви там, където Бог не определил място и не влизай в друга човешка душа. Амин. И не поразявай друго тяло. Амин. Но заминавай там, където Бог не определил място. В името на нашия Небесен Отец напускай вън от тялото ви. Сестра Петя, ти изповяда пред нас грехове. И ние като се съединяваме с Божия Дух, Господ Исус Христос каза на апостолите, а чрез тях на църквата, комуто простите греховете, простени са. Амин. И затова ние като се съединяваме с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Светия Дух ти прощаваме всички грехове, неправди и беззакония. Бъди очистена в кръвта на Господ Исус Христос. Бъди измита в кръвта на Господ Исус Христос. Алилуя, слава на Бога на името ти, Господи! Бъди измита в кръвта на Исус и в Неговите рани бъди изцелена. Алилуя! И помни, че славата е само Негова, само на Исус, само на Господ. Никакви човеци, никакви мисионери, в името на Исус става изцелението. Слава да бъде на името ти, Отче святи и праведни, помогни ни. Сега, ето Петя се съгласи да сключим мирен договор с Небесното Царство. Да, Господи. И ние те молиме да изпълниш Словото си, което ти ни изпрати. Амин.
който от сърце приеме мирния договор и сключи мир с Небесното царство, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и от рака. Алилуя! Сега те молиме тия твои думи, които са за мен рема и са Божие Слово, да дойдат върху Петя и тя да бъде изцелена от тази болест и от този рак. И този рак да изчезне в името на Исус и да се изпълни Божието Слово върху нея. Амин. И я предаваме на Твоята благодат и на Твоята сила за пълно божествено изцеление. Амин. Изцели я, Господи. Бягай, дяволе, в името на Исус. В името на Отца, Сина и Светия Дух напускай това тяло. Излед. В името на Исус напускай. Отиви там, където Бог те определил място. Не се връщай. Да, не увреждай друга душа. Да. В името на Исус. Амин. Сега, айде да повториме това, а и останалите, нема да, да сгрешим. Тук е записано това, което ще го кажем сега. Ти специал, повтаря и ние всички останали. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идваме при Теб с вяра! Идваме при Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Били те живи или мъртви. Били те живи или мъртви. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи Исусе Христе. Моля те, Господи Исусе Христе. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мене има изговорени клетви. Ако срещу мене има изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в тялото на Петя. И унищожи делата на дявола в тялото на Петя. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана.
Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И в вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоята свята майка. С Твоята свята майка. С Твоите ангели. С Твоите ангели. И да гледам славата Ти. И да гледам славата Ти. Която си имал преди сътворението на света. Която си имал преди сътворението на света. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. И духа на сестра Петя. И духа на сестра Петя. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И душата на сестра Петя. И душата на сестра Петя. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И всяка немощ. И всяка немощ. И тялото на сестра Петя от рака. И тялото на сестра Петя от рака. И цари я, Господи. И цари я, Господи. Зарадвай ни, Отче святи и праведни. Алилуя. Алилуя. Господи, цари я съвършенно я и цари, за да се слави Твоето име. Господи, радваме се за нея, Господи. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти. В храните на Исус, сестра Петя, бъди и церена. Амин. В храните на Исус, бъди и церена. Амин. В храните на Исус, бъди и церена. Амин. Предаваме Ти духа, душата и тялото Ти в прободените ръце на Господ Исус Христос. И те молим, Исусе, да я вземеш в ръцете Си. Алилуя. За нейното пълно божествено и царение. Молим Те, прати Твоите ангели да извършат операцията. Алилуя. Господи, операцията да бъде точно справедлива, такава, каквато Ти направи на Димитър Шишков, и той е 36 години вече жив и здрав. Алилуя. И цереното, той е поварен рак, на който лекарите в Пирогов отказаха да го оперират. Но Ти го оперира, Господи, и той е жив. Алилуя. И здрав. Слава да бъде. Нека и Петя да бъде Твоя свидетелка, като Митко Шишков, Господи. Слава да бъде. Алилуя, слава да бъде. Алилуя, слава Тебе, Господи. Слава да бъде. Всяка болка да изчезне в името на Исус. Махайте се, болести духове. Всички болести, зли, нечисти духове. Сега ви заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух да напуснете тялото на Петя. Повече вие нямате власт и тяло над нея. Тя е Божие чадо. Тя е дъщеря на Господ Исус Христос и вие нямате повече власт. Тя го прие за Свой личен Господ, Спасител и Царител. Молиме Те, Господи, освободи от всяка болка и от всяко страдание. Амин. Ако има видение, да. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено и царение на духа, душата и тялото Ти, за прошка на греховете, за вечен живот.
помазанието на Божия Дух да остане върху тебе до пълно божествено и целени и да те опази до края на живота ти, да опазиш вярата си до края и да настъдиш вечния живот и да бъдеш там, където е Господ Исус Христос и Неговите свети. Амин! Амин! Така, казвайте. Имаше благодар на тебе. Я чувствам, че благодар имаше на момент. Има благодарта. Сила е. И след това, в началото видях една мида, мида отворена. Не мога да се видя какво има вътре, ама ми се внушава, че това е тези, които образуват бисери. И вече по средата на молитвата виждам го този бисер, обаче нек си като замъглен. И когато почна да я помазваш, си чисти този бисер вътре в мидата. Аз виждам една бутилка вино. Извадих се тапата с тирбушон и започна да се излива виното от бутилката. Аз това виждам. Ами не знам това вино. Да не е кръвта Христова. Да е ти пречистявала ли се скоро? Пречистявала ли си? Па православната църква е ли в... Тя ходи ли в Евангел? Ти ходиш ли в Евангел? Един път съм. Ама пречистявала ли си се в православната църква? Защото знам, че си ходи в православна. Ама и трябва. Кръвта не ще. Значи, наистина, част като е съединение с Господ. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мен. Обаче баптистката църква ще каже, че това са символ. Не са символ. Затова аз ти препоръчам да отидете в православната църква и да кажеш какво трябва да направя, за да ме причастите. И той ще ти каже свещеника, три дена пост. Ами ти вече постиш цял мен. Нали? Къде сте кръщавани? Аз съм от Пазарджик. Там сте кръщавани, така ли? Имате свидетелство, защото свещеника ще запита. Той ще попита и ти. Имам, да. Добре. Направи го това, защото е много важно. Исус Христос казва, който не пие моята кръв и не даде моето тяло, няма дял с това. Редовно на причастие. И всяка седмица. В нашата благословие. Когато човек е волен, те правят изключение. Веднага отидеш в православната църква и им казваш, моля ви се, болна съм, искам да ме причисти. Той ще иска нещо сигурно да ти изповяда, ще те пита, крадал ли си, лъгал ли си, каквото си правя, трябва да си откровен. Се изповяда, да. Нема да лъжиш. Ако си краднала, краднала. Ако съм лъгала, лъгала. Омраза, ако има свърна. Омраза, да, това, което е много важно. Но говорихме за омразата. Моли се за всеки човек, който е правил пак. И имаше помазани, аз усетих присъствие, помазани, те са го усетили, вярвам. Вярвай, че Господ те взима в ръце ти да те изцери, да те спаси. Най-важно е да бъде спасение, ама изцерението е много важно. Но това е много важно, защото аз не знам, като си не си се причастявал от дете ти. Не знам, да, не знам. Важно е. И това направете го. Но идете при свещеника, нали, взети може и да каже, нали, не, при баптисти трябва да отиде. Нали не е такъв? Няма, не. Не, добре. Той е с нас. Вижте сме баптисти. Просто това беше единствено, защото може нормално църква в Пазарджик. Пазарджик ти изваждаш, че всички църкви. Сега вчера бех в Евангелска църква и пастери тази те съм чул. Ама малко не дочувам. И брат Георги, вече с мен, те казаха, вика, че това са символи. Не със си, не едно Исус, Исус лъжен, Исус Христос казва. Да. Това е моето тяло. Това е моето тяло на тайната вечера. Нали? Да. Взима от хляба на Пасхата, който е безплатен. Взима и казва, това е моето тяло. Който яде моето тяло, има живот вечен. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма да види живот.
И когато умрели от Мила Живкова, тя имаше на професор Денев жена му, имаше някакви връзки там с Людмила Живкова и се е молила много сърно за нея, защото е била приятелка му. И казва, че е сънувала сън, че Людмила Живкова и казва. И аз вярвах в Евангелието, вярвах в Библията. Но не знаех, че такова огромно значение има причастност. Не знаех. Ама Исус го казва. Ама Исус го казва, който не яде моето тяло, не има тяло с мен. Който не пие моята кръв, не има тяло с мен. Затова, направете го това. Това означава винаги. Кръвта на Исус. Господ да ви води, нали, да ви заведе, дай Боже при правилният човек и той, нали, кажи му, болно съм удрах, това е състоянието ми и не съм се причеставала, кръстена съм, съжалявам, че не съм ходила на църква и така нататък. А венчали ли сте с мъжът? В църква не, някога не е венчала на църква, да. Само в така беше по времето на младежкия дом. Еми, казваш си истината, не да. Така се беше случай. Не се притеснявай. Ами добре, това е което ние правиме, понеже знам, че бързате. Не бързаме. Не бързаме. Нямаме да издържало, идохме. Да, аз то не седа, значи мога да издържам. Ако можеш, нали? Да. Ние затова го правим, ако можеш, ако не можеш, да си прибирам. Ако седиш, се чувстваш добре. Добре. Ами, благодарим на Бога, че дойдохте. Слава на Бога, че се виждаме. Но искам да ви кажа, бъдете твърди, защото това не са само човеци. За тия човеци имат духове, които са много хитри, за да ви кажат, че вие трябва да се отклоните, че православните са такива инакви или по някакъв начин вие да се съгласите. Една сестра, която от време на време идва при нас, е сънувала сън, че Исус Христос със тъмния венец се обръща към нея и казва: убиват майка ми. Това убиват майка ми са хора, проповедници, евангелизатори, пастири. Като говорят, че тя е родила пет, още четирима синове и пет дъщери, което е лъжа. Ама пазят, че всички евангелисти... Това не може да бъде. Ама няма значение бройката. Мисля, не го вярваме. Всичките ни се бъдим. Много ви моля, бройката няма значение. Истината може от едно място да чуете и всичко на около хиляди хора и църкви да ви говорят лъжи. Не те. Къде да ходим? Еми в православната ходим. Ходите в православната църква, там свещеника няма да каже, че освен ако е недрен антихрист, нали? Но дори той да го каже, вие пак няма да го кажете. Да. Папата да го каже, вие казвате не е верно. Защото ние сме убедени, не може в тялото на Дева Мария е стояло тялото на Бог. И тази кръв също да бе е нейната кръв, това е нейната кръв, която е дошла в неговата кръв, като тяло, като човек. И сега ние казваме, това не е негова кръв, това е символ, това е не знам какво. Това са еретици, това са хора, които умишлено се мъкват църквата и сеят тия ереси. И сеят тия ереси до техна погибел. Не трябва да съгласяваме, не трябва да ги по никакъв начин. Затова идете си там, причистете се, това вино, точно това обичава. Нали? Кръвта на Исус, защото тя очиства, но трябва и да я... Не знаем как става, аз го приемам. Когато се молиме и свещеника се моли и казва: Господи, освети, преосъществи това вино, нали, в кръвта на Исус, нали, Отче, Свати и Правни и така нататък молитвата. Това нещо става, аз съм имал видение, когато пастирът се моли за една чаша, отгоре от небето една струйка кръв, вътре в кръвта. И Мартин Лютер, който е основателя на протестантството, нали, заедно с и другите, нали, основатели, той твърди,
заедно с това вино аз пир кръвта на истинската кръв. Той употребява една дума. Истинската кръв на Господ Исус Христос. А тия протестанти, които казват, че сега са последователи на Лютер, викат, не, това са сигурно. А Мартин Лютер казва, пия истинската кръв на Господ Исус Христос. И другите, Цвингли, Калвин и другите, и те го говорят също. Но това сега е отстъпление. Това е отстъпление по целия свят. Така че не се хващате на тази жена, тя да се покая, иначе като и прави услуги, и тя ще загине. Бягайте от всички тия ереси и направете, направете това, което се казва. Причастие. Добре, що можеш, когато решите, си тръгват. А ние продължаваме с глава номер 6. От 'Посланието на светия апостол Павел до римляните'. Какво прочее ще кажеме? Ще останем ли в греха, за да се умножи благодата? Съвсем не. Ние, които сме умрели за греха, как ще живеем още в него? Или не знаете, че всички ние, които се кръстихме в Христа Исуса, в неговата смърт се кръстихме? И тъй, ние се погребахме с Него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта Му, то ще бъдем съучастници и на възкресението. Като знаем това, че ветхия наш човек е разпът с Него, за да бъде унищожено греховното тяло, та да не бъде вече роби на греха, защото който умрял, той се е освободил от греха. Ако пък сме умрени с Христа, вярваме, че и ще живееме с Него, знаеки, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта вече няма власт над Него. Колкото до това, че той умря, умря веднъж за греха, а колкото за това, че живее, живее за Бога. Тъй и вие считай себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога в Христа Исуса нашия Господ. И тъй, грехът да не царува в смъртното ви тяло, за да му се не покорявате в телесните похоти. И не предоставяйте членовете си на греха за уръдие на неправдата, а предоставяйте себе си Богу, като оживели от мъртвите, и членовете си Богу за уръдие на правдата. Грехът не бива да господарува над вас, защото вие не сте под закона, а под благодата. Е, какво да грешим ли, понеже не сме под закона, а под благодата? Съвсем не. Не знаете ли, че комуто предавате себе си като роби за послушание? Роби сте на оногова, комуто се покорявате, или роби на греха за смърт, или на послушанието за оправдание. Но благодарение на Бога, вие, бидейки роби на греха, станахте от сърце послушни на оневито учение, на който се предадохте. Акото се освободихте от греха, станахте роби на правдата. Говоря по-човешки, поради плътската ваша немощ, какво представлявахте, както представяхте членовете си да бъдат роби на нечистотата и беззаконието за беззаконни дела, тъй сега предоставете членовете си да бъдат роби на правдата за свети дела, защото докато бяхте роби на греха, бяхте свободни от правдата. А какъв плод имахте тогава? Такива дела, от които сега се срамуват, защото техният край е смърт. Но сега, когато се освободихте от греха и станахте роби Богу, вашия плод е святост, а краят
живот вечен. Защото платката, що дава греха, е смърт. А дарът Божий е живот вечен в Христа Исуса, нашия Господ. Амин. Амин. Може да седнете. В предната глава апостол Павел обяснява, че колкото повече се увеличи греха, толкова и благодата е още по-силна. Така че благодата е по-силна от най-големия грех и много хора считат, че са много грешни. Но историята показва, а и ние сме свидетели, че много по-лесно се обръщат към Бога големи грешници от хора, които си въобразяват, че са много праведни. А и Господ предупреждава в Словото си, а и на мене ми е говорил Святия Дух, говори по-често, че себе праведните няма да видят лицето на Бога. Ония, които се правят на праведни. Защото всички до един сме грешници. Всички до един са изключени на един и това е Господ Исус Христос. Всички останали. Свети цар Давид, грешник. Апостол Павел, кой ще ми избави от това тело на греха? Не можем и да кажем, че не сме съгрешили. Колкото повече хората са съгрешили, те се съкрушават. И ето аз съм свидетел. Помолиме за този брат Явор от Америка. Той ми се обади онзи ден, казва, мислих се, че съм праведен, но като ми попадна мирния договор, видях какъв грешник съм. Моля ти се, моли се за мене, предлагай да се молиме за Явор от Америка. Добър ден, това е за Теодора, за брати. Той е в болница Чорапи за помазване. Ще го оперира. За кой е това? На Павел, Теодора, брат. А, за брат Павел, да. Нека се и тук, Господа, осветите. Да, и също за второ друго. Да, добре, добре. Ще ходи на изследвания. Бил е днес и пак ще ходи. Добре, добре, Бог. Ще се моля. И така, ние сме грешници, но грешниците, когато се кръстат във вода, не знам, редно то е, макар че при евангелските християни само питат вярващи, докато православните и католиците питат отказващи се от Сатана, отричат ли се от Сатана, отричам се три пъти, отречени се, отреко се. Съединяващи се с Христа, съединявам се, съединили се с Христа, съединих се. Какво става тогава? Тогава, когато ни потапят във водата, тогава ние умираме заедно с Господ Исус Христос и възкръсваме за нов живот. На времето, аз сега не знам дали е така, но свещеника взимаше детето и казва, подадохте ми го еврейче, сега аз ви го давам християнче. И това дете вече е християнче. И той човек, който е приел водното кръщение, вече е християнин. И това, което иска Господ от нас е, не да се казваме православни, католици, протестанти, баптисти, методисти, когато ни попитат, а да казвам, аз съм християнин. И когато кажем, аз съм християнин, Господ казва, чувате ли, той е християнин, праща ангелите да го пазят. Праща му ангели. Когато кажеш, аз съм баптист, това аз съм от тия, дето се потопяват, когато се кръщават. Нали, баптост значи потопяват. И тогава баптистския пастир ще каже браво. Обаче има няколко такива откровения, дори Йоан Павел II го разказва, вика, ще ви разкажа един викс в Германия, нали, отишъл някакъв католик, бапада, и на вратата дяволът го пита, къде си тръгнал, искам да питам нещо, питай, има ли тука протестанти в ада? Има, така си и мисли, а православни? Има и православни, и аз така мисля. А юдеи има ли? Има. А
мюсулмани, ами има помощ мюсулмани. Ама такива буддисти има. Хе, така си мисли. Сигурно нема католици. Дяволът казва, пълно и с католици. Ма как е възможно? Как е възможно? И тогава този католик казва, Господи, искам да отида да питам нещо пред вратите на рая. Добре, отивай пред вратите на рая. Нали, православните католици така считат, че апостол Петър е на вратата на рая. И той пита, апостол Петър, тук нема протестанти, нали? Няма. А и баптисти нема. Нема баптисти. И адвентисти нема. Нема и адвентисти. Ама сигурно и православни нема. Нема и православни. И сигурно е пълно с католици. А, нема и католици. Е, как нема? Ами нема католици. А кои са тук? А тук са християните. Тук са християните, верните Христови последователи. Затова ударението да бъде на това, аз съм християнин, то, защото един, преди малко слушах Горан Благоев, цитира там някакъв игумен от Атони, казва, църковната ревност ражда фанатици. Запомнете го това. Църковната ревност, за която и да е църква, ражда фанатици. А фанатиците придобиват последователи. Фанатиците придобиват последователи, а не християни. А не покаяни. Последователи на този фанатик, на оня фанатик, на някой фанатик. Затова ме е страх да нема последователи и на Петър Велев, които да, не са, да са последователи на Петър Велев, а да не са християни. Опазил ме Господ от такива последователи, да ни пази Господ. Но когато се кръстихме, ние се погребахме и затова трябва да се погребеме за три неща, да се молиме за младежите, защото ми се обаждат, моли се за мене младежи, молят и се, света ме съблазнява, това ме съблазнява, онова ме съблазнява. Сатана употребява много три силни оръжия. Едното оръжие е славата. И тая слава води към гордост. И Бог, и дявола предлага пари, предлага бизнес, предлага просперитет. Само и само да можеш да те отделя от Исус, да станеш много богат и да се възгордееш, както Той се е възгордал. Земната слава, репутация, големо образование, големи знания, голема фирма и така нататък. Второто най-силно оръжие на дявола са парите, богатство. Господ казва, не може да служите на Бога и на Мамона. Мамона е Бог на в Израел, е Бог на парите. Не може да служите на Бога и на Мамона. Обаче сега са се изхитрили нашите брати и казват, не може да служиш на Бога и на Мамона, но може да служиш на Бога и на финансовия просперитет. А финансовия просперитет е също. А той също. Да бъдеш милионер, милиардер, нали? Хората завиждат, искат. Ето, някакъв милиардер пътува за космоса. Онзи ден вчера ли излетел за космоса. И хората искат да бъдат милиардери, искат да бъдат милионери. И дявола използва богатствата, за да отклони хората от живота. Били Грейм казва в книгата си Мир с Бога, че отива пред един тексасци милиардер и го пита, ето ти можеш каквото поискаш да си купиш, щастлив ли си? И той му отговаря, мислих, че парите ще ми осигурят сигурност и щастие, но бе жестоко и измамен. Целият ми живот премина в броене на пари.
Целият ми живот преминава в броене на пари. Затова ли ни е даден живот? Да броеме пари, да трупаме пари. И третия най-голем грях е секса. Разврат. Тук Господ е много разгневен, защото нали, много хора си казват, еми какво толкова нали, съм сгрешил, какво толкова съм сгрешил. А в Библията е описано, че има две неща, които Господ много мрази. Това е аборта. Аборта, защото майката и бащата стават убийци на собственото си дете. За собственото си дете. Има една, нали, аз съм го казал това, Валентина, мисля, че се казва монахина, има видение в Русия по време на Съветския съюз. Там Съветския съюз стана първата света, света по аборти. България, може би, заедно с Франция, ако не се лъжа, е на второ място. Делиме с Франция второ място по извънбрачни деца и аборти. И заедно с Полша, ако не се лъжа. И какво става това? Нали, хиляди деца заминават от този свят. Убити от родители. И това пред Бога е много голем грех. Това е убийство. И другото, секса с семейен мъж. Осквернение на семейна постеля. Това Господ го мрази, защото даже има пророчества, че от такива бракове се раждат нещастни деца и тия родители и прародители след това пред Бога ще бъдат съдени за това, че тия деца са нещастни. И сега вие виждате там Майя Манолова ги събира тия нещастни деца, но те са родени от блудство, от прелюбодейство. Те са родени от грях. И всичките тези хора, дето парадират там, нали, ще бъдат изправени на съд. И затова Бог даде шанс, нали, на хората, като им предложи мир с Бог. И не иска от нас друго, освен да се кръстим, за да бъдем освободени от наследственото обременено и да четем Неговото Евангелие и да живееме по дух вече, за да ни бъде добре. Да ни бъде добре, защото не в многото ядене, не в многото пари, не в многото жени и мъже е щастието, защото ние виждаме такива и мъже и жени, които идват при нас и плачат, нали, артисти, певици, певци, които се правят на много щастливи по телевизията, на много щастливи на естрадата и като дойдат тръгват и казват нещастни. Нещастни сме. Да. Обаждат ми се по телефона, идват дома, говорим си с такива хора. И те казват, мъжа ми не ме поглежда, децата не ме приемат, всички ме отвърнят, майка ми не иска да ме види, а тя казва, че била щастлива. На хората казва, че е щастлива, но тук пред мен е плаче и вика нещастна. Други пък ми се оплакат, че такива артисти, които имат слава, нали, пред хората се оплакват, че имат демонични нападения. Нощно време спът на лампи. Не могат да спът нощно. Имат нападения. Защо? Защото се вършило окултни грехове. Защото хода и на врачки, на баячки, на шамани, за да правят магии на противника, за да може те да изгледат напред. Нали? Те да победят другите. И сега младежите славата. Брат Петре, аз мисля да тренирам бокс. Аз мисля да тренирам. Защо ти е тоя бокс сега? За какво ти е? Да се прославиш, нали? Да ти чупат носа и да ти чупат главата. Но и аз съм минал оттам. Нали? И аз съм минал по тия пътища. И затова ви казвам, че Господ чрез Святия Дух, чрез апостол Павел казва, трябва да умрем за тия неща, за да живееме за Бог. А Бог иска от нас малко.
да се смиряваме, да изпълняваме Неговите заповеди. Две заповеди. Да обичаме Бога. Да го обичаме. Когато някой хули Бога, ние да застанем на Неговата страна, за да видим дали го обичаме. Ако ние хулим Бога заедно с Него, не го обичаме. Не го обичаме. И ближния, както себе си. Да правим на хората това, което искаме на нас да правят други. Да обичаме ближния, както себе си. Но трябва да си признаеме, че нито едното сме изпълнили първата, нито втората заповед, както трябва. Нали, ако сме искрени. И тук апостол Павел каза, че каквито и грехове да сме сторили, колкото и големи грехове, още първата глава говори за какви грехове са правили човеците и днес го правят. И днес правят, нали, мъже с мъже, жени, жени, е такива извратени групи по секции, не знам какво. И всичко това Бог го знае и иска от тия неща да се очистиме, да се погнюсиме. Затова казва, тия дела, които ги вършихте, се срамувате за тия дела, които сте ги вършили. А сега да живееме вече за Бога. И Бог иска да благославя семействата, иска хората да си бъдат верни един на друг, за да има мир, за да има благословение. Може би, нали, понеже ме слушат, казвам този случай, една сестра, която мъжа и изповядва, нали, че той е изневерявал, тя толкова тежко го е живяла, че се е парализирала. И ние се молихме за тая жена. Лекари казаха, че тая болест е неизлечима, че това е автоимунно заболяване, но тая жена сега е здрава. Слава. Те са от Сирия. Много трудно, нали, срещнахме се с нея във военната болница. Не мога да му проста, не мога да му проста. Повтарай след мене. Проста, той се казва Петър, мъжа и проставам на Петър. Господи, помогни му да му проста. Помогни му, Господи. Прощавам му, Господи. Прощавам му. И али лекарите в военната болница бяха казала, тази болест е неизлечима, няма да се оправи. Тя пада килограмите, станала на 40 кг, или не знам колко. И ми се обади мъжа и от Силистра. Жена ми е добре, прави гимнастика, ходи, али мултиплена склероза не може да се движи, не може да мръдне. Ходи, напълня, яде всичко. Когато от сърце прощава, от сърце вече трябва да прощава. Да разбереме, че мъжът ти или жена ти или приятелът ти, дявола го е излъгал. Излъгал го е да направи едно престъпление. Да направи престъпление. И на такива хора, колкото и нещастни да са, да им прощаваме. И затова трябва да оставяме сега телата си, умовете си, да служиме на Бога. Какво иска Господ, какво може да служиме ние, какво може да направим? Да кажем на другите. Нали, аз бех невярваш, аз бех атеист, сега съм християнин. Повярвах, намерих истината. Търсех истината. Търсиха и я намерих в Евангелието. Намерих я при Господ Исус Христос, който сам говори за себе си. Аз съм истина. Аз съм истина. Много хора търсят истина. Не знаят къде. Нали? Търсят истината. Миналата неделя у дома дойде един бивш мюсюлманин, Любо. Търсех истината. Четех Корана, Библията, Талмуда и не знам кога още чел. И нещо ме теглеше към църквата, и нещо ме теглеше към Библията. И като започнах да чета, това е, дали аз вика съм помак. И какъв съм помак? Ни съм турчин, ни съм българин, а съм помак. Абе, българин си бе, щом си роден в България, щом си говориш български, майка ти, баща ти, ама помак. Нема помак, ти си българин. Ма искам вика да бъда истински българин. Истински българин
сега отиваш и се кръщаваш и сега взимаш Евангелието и четеш. И той ми каза, ето, нали, това пък за мен е удовлетворение, защото си казваме, написаме маса тия мирни договори, дали има полза от тях, има брати си. Ето той е помак дойде в неделя и казва, аз се мисля и за праведник, вика. Четех Корана и мисля, че съм много праведник. Като го четах, мирния договор се ужасих, колко грехове съм вършил. Колко грехове се вършил този мирен договор. И те моли, коленичи, падна на земята, сложи си главата на пода, моля ти се, помоли се за мен, защото си страшен грешник. Добре, любов, и се молим и за тебе, и Господ ще те благослови. Това иска Господ. И сега да кажем и на другите. Имаш ли мир и много? Имам. Дай ми 20 броя. Викам, ето ти 20 носи там на твоите братя. Помаци да станат чисти българи. Носи им там да четат. Да кажем на ближния си, да кажем, да не се срамуваме, нали, че сме християни. И понеже в предната глава говореше апостола, че ония, които повече грешат, по-голяма благодат се дава, тук пита да грешим ли, понеже сме под закон, за да получим по-голема благодат, да не бъде. Да не бъде. Може да не грешим и да получаваме голяма благодат. Кога? Когато се молим и за другите. Когато се молим за пети, аз усещам помазани, благословение, сила, благодат. И ако искате да бъдете здрави, молете се и за другите. Молете се и изцелението на другите. И Господ ще ви изцелява. Има ли какво да правим като християни? Има. Може да четеме Божието Слово, може да се молим за много роднини, за наши приятели. Имайте предвид, че този Любо, некой се е молил за него, да Господ да го тегли към църквата. А ако отец ми не ви привлече към мене, не може да повярват. А как да повярват? Ами като ние се молим за тях. Направете си един списък на роднини, приятели, съседи, молете се за тях. Бог ще ги привлече към себе си. Е най-трудно е за роднините, защото роднините на нас не ни вярват. Нали? Моите роднини, батко, нали? Аз съм на мен 26 души, първи братовчеди имам и около 72 братовчеди. И на тия 26 души съм ходил да им говоря за Бога. На мене ми викаха голем батко, така, голем батко, аз не съм най-възрастния, но не знам защо са ме кръстили голем батко, защото война ми казала на нейния син малък батко, на мене голем батко и така остана като големия батко, голем батко и те, о, батко, къде ги говориш тия работи, абе ти това бабите вярват, абе това кой може да го изпълни, то мирен договор. Ма не можеш да го изпълниш, ама да видиш кой си бе, братко, братовчет ми, да се видиш какво представлява. И като се видиш какво представлява, ще видиш на къде пътуваш. Ама кой не греши, ама кой не лъже? Еми, така казва Библията, всички. Всички и сега в последно време, днес отворих Ездра, зачетах там в Ездра, в последно време, ще се увеличи беззаконието. Любовта ще охладне. Той на друго место казва. Но хората ще бъдат последно време безотговорни. Няма да се интересуват от вървежа на работите в властта, която им е дадена. Разбира се, не може да кажем всички са безотговорни. Има хора, които са отговорни. А защо са безотговорни? Защото оставиха Господ. Защото Господ иска всеки да си гледа работата така, как да работи всеки човек, като за Господ. И ако всеки работи като за Господа, работите ще върват нормално. Но ако всеки гледа да надхитри другия, тогава какво прави? Тогава е роб на греха. И така, който отдава себе си, живота си,
и се покорява и е послушен на греха, той става роб на греха. Ние виждаме, сега ги гледам тие, които по Америка там се бунтуват, искаме свобода, искаме да бъдем свободни. Какво ще бъдете свободни? Да палите къщите и колите на хората. Това свобода ли му викате? Вие сте роби. Младите искат да бъдат свободни, казват на родителите. Искам да мога да пия, да пуша нергиле, да правя какво си искам. И като почне да пуши нергиле, ставаш роб на нергилето. Като почне да пиеш, ставаш роб на алкохол. И не можеш да се откажеш. Ето сега една сестра се обадил от Плевен, казва моя, на мои братовчеци, на моли да помна какво каза, му предстои, чака черен дроб да му присадат, защото вика беше алкохолик и като стигна до там вече се отказва от алкохол. А защо не мога да се откажа от алкохол? Защото е роб. Защото е роб. Значи някакъв лекар е казал, аз не съм го чул, но някакъв ми казаха, че е казал, че някакъв човек е кръка му, нали, е загнил там нещо, не знам каква болест е, и лекарът казва на болния. Или трябва да се откажеш от цигарите и от алкохола, или трябва да отрежа крака. Едно от двете, защото иначе умираш. Иначе умираш. Можеш ли да се откажеш от цигарите, от алкохола, за да ти се запази гръха? Той го изслуша и казал, докторе, режи крака. Не мога. Режи крака, не мога. Ето аз, който ви говоря, съм пушил роб на цигарите. До един ден, когато пастир Манол каза, дошли ли младежи и го попитали, пише ли в Библията нещо, че не трябва да се пушат цигари? Та вика, Библията не се занимава с цигари, нищо не пише. А да се играят карти, и за картите не пише. Добре. Вика, момчета, може да ви питам нещо? Да, кажете, вие християни ли сте? Да, ние сме християни. А вие, може ли си представите тайната вечера? Нали, Леонардо да Винчи е написал там една, нарисувал тайната вечера. Да, представахме. А може ли си представите Исус Христос на тайната вечера с апостолите, запалени цигари и играят карта? Не може. Щом не може. Ако сте християни, трябва да знаете. Това ми беше последната цигара. Това като го чух и край цигари. Щом не можете, това трябва да правите. И какво стана? Освободих се от това робство. И сега чувам хора, нали, роднини, близки там, на мои приятели и родители. Аз не знаех сега, днеска питах там една сестра, колко струва една кутия цигари, един лев? Не, вика, по 5 лева спитава, един лев. Значи, днеска даваш 5 лева, да първо да се троиш и не можеш. Защо? Защото си станал роб. Ето, ти предаваш тялото си на този порок. Или на алкохола, или на секса, или на нещо друго. И ставаш роб. И иска Господ да предаваме телата си на Него. И Той знае какво да направи. И как да ни освободи? И благодарение на Бога, вие, казва апостола, от роби на греха станахте послушни на Бога и като приехте това учение, което приемаме това учение Новия Завет. Приемаме Библията, четем Библията и ще се учиме докато сме живи, а ще се учиме и след като умрем, защото аз така имам такова откровение. Не знам, брат Тодор, дали познава Марина и баба Тодорка. Марина, сеща си на Максим Младенов, професор Младенов, жена му. Професор Младенов казва на баба Тодорка. Той е зет. Баба Тодорка, която беше в Рилския монастир? А? В Рилския монастир беше баба Тодорка. Или друга? Тя е починала давно.
баба Тодорка и нейният дед каза, майко, той казваше майко, не иде да ходиш на Великдена църква, защото сега е пълно там са шпиони, ще те видят и може да децата ми са, ами твоите внуци са студенти, може да ги умът от университет. Баба Тодорка му каза, синко, аз не имам син. Аз имам две дъщери, но аз съм те приел теб като син. И те обичам като син. Но Исус казва, който обича сина си повече от мене, не е достоен на мене. Който обича внучките си повече от мене, не е достоен за мен. И аз вярвам и знам, че Господ може да ги опази, а и да ги направи по-големи, отколкото ако те е страх, че сега от предателите и другото. Затова аз отивам на църква. Ама моля ти се, не отивам. Не, отивам. И той се разсърдил, разбира се. Не ги уволниха от университета, но професор Младенов при откриването на едно някаква конференция, при откриването, пада и умира от инфаркт. А тя беше починала малко преди него. И там дъщерите му, нали, то не е дъщерите, да, не е двете му дъщери, жена му, обажда се, моли се, искаха да се молим за възкресението му, но той си отиде човек. И през нощта аз сънувам сън, че неговата тъща е учителка, а професор Младенов е на първия ред и е малко момченце и учител в първи клас. И аз оттам вярвам, че и на оня свет си продължиме да се учим. И професорите, които са знаели много работи, но не са знаели Евангелието, са първо отделени. А вие тук, които не сте знаели големите науки, лъжовни науки, но знаете Евангелието, ще бъдете учители на този свят, на тия малки. Така че аз вярвам, така мисля от този сън, вярвам, че там ще продължим да се учим. Защото има много неща, които да се учат. Моя братовчет един път уме, той тук беше председател на окръжния съвет на Безенесето, земеделец. Във влака пътувам и е добре, и какво ще правиш цяла вечност, бе? Нема да ти умръзне. Ма как ще ми умръзне, бе, Димитре? Първо аз обичам да пътувам и ще се помоля на Господ да ме пусне да обиколя Вселената. От една такава, нали, планета на друга, от една, нали, и през вечността ще се уча. Ще изучавам тая Вселена, нали, тая планета. Творението. Цялото творение ще го изучавам. Всичко ли знаем ние? Нищо не знаем. Сега сънувах сън относно тая коронавирус, че са се събрали велики учени и говорят нещо, коментират как да се справят с коронавирус. И аз влизам и един от тях се обръща към мене и аз имам знанието, че това са учени, велики учени. И той се обръща. Видяхме се колко сме велики. Не може да се справи с един вирус. Не можеме. Защо? Защото велик е само Бог. Бог е велик. Може. Какво може да знае човек? Знае. Не отричаме знанието. Ето, излетяха в космоса, отидаха и колкото отидат. И се заблуждават сега, че ще ходят на Марс и ще се връщат. Няма да могат да ходят. Няма, защото те не знаят какво става с... Който знае, нали, е запознат с тая материя, знае какво ще стане с човешкото тяло. То се разлага. То се разпада в хода. Нищо няма да стане. Обаче милиарди, милиарди левове се фърлят за това да отидат на Марс. Защо? Защото ви казах в трите най-големи изкушения на дявола. Слава. Ние. Слава. Ние американци, ние руснаци, ние приемаме повече оръжие. Сега, чета там евреите, дето са хванали. За 3 милиарда долара
са хванали оръжие в тия тунели. Направили са тунели от Либия и от там от Синай, отдолу и са го напълнени с оръжие. От Египет, от Съветския съюз, от социалистическите страни, включително и от България, евреите го хвалят и сега си имат оръжие за над 3 милиарда. Защо го правиме? Защо народите гладуват, децата умират в Африка от глад? Милиарди левове се хвърлят. Защо? За слава. За слава. Ние сме по-велики от останалите. И така, спасявайте се от славата, спасявайте се от величието. Колкото и да се правиме на праведни и да говорим истината и да твърдиме, че ние сме от истината, ако сме роби на греха, не можем да бъдем, нали, проповедници на правдата и истината. Не можем. Ние без да искаме ще защитаваме неправдата. Без да искаме, ние ако сме роби, ще се влачиме към неправдата. Ще си мислиме, че говориме правда. Може би и знаете, нали, има ленинска правда, комсомолска правда. И тази ленинска правда са разрушили 62 хиляди храмове. България един, нали, Света неделя са взривили. И доколко знам, в Русе оня храм, дето го направиха за пантеон. В Русе са взривили храм, в Сливница и Света неделя. Ама в Съветския съюз 62 хиляди. И сигурно сте гледате филмите как събарат камбанарите и там един полковник от КГБ казва, не можехме, тия лаярните не могаха да приемат камбанариите, да ги топат, нали, да правят оръжие от тях. Нали, това правда ли му ви? Правда. Нали? Правда. Специално наместена така пред обществеността, те като го кажат, че е правда, значи да се приеме, че е правда. А трябва да се приеме. Нали? Това, което пък кой е казал това германеца там. Една лъжа, като се повтори 100 пъти. Гьобелс. Една лъжа, като я повториме 100 пъти, хората ще помислят, че е истина. И народа ще помисли, че е истина. Обаче тук писанието казва, че няма да може да стане. Няма да стане. Нито техната, нито другата истина няма да стане. Тя е лъжа. За да можем да бъдем в истината, трябва да бъдем освободени от греха. Освободени не може по друг начин. Когато ме разпитваше майор Николов, държавна сигурност, казва, аз искам да знам истина. За тебе пишат всеки ден донос. Един пише едно, а другия пише друго. И аз не знам истина. Аз трябва да знам истина. Викам, не можеш да знаеш истина. Защо? Защото вярваш на лъжата. Как ще ми докажеш? Ами викам, ще ти докажа. Защо вашия другар Сталин не повярва на доктор Зорге, че Хитлер ще нападне Съветския съюз? Доктор Зорге му казва, Хитлер се готви, ще нападне Съветския съюз. Той не му вярва. Защо? Защото беше повярвал на лъжите на неговото разузнаване, че няма да нападне. Ти откъде знаеш за доктор Зорге? Викам, че аз да не живея на Луната. Аз да не живея на Луната. И ти, понеже вярваш на лъжата, не можеш да знаеш истината. Ти трябва да повярваш на истината. И истината е в името на Исус и тогава, нали, ще разбереш истината. Иначе не можеш. Ти вярваш на лъжата. И който ти донесе нещо, Петър Велев е такъв, ти го вярваш. Петър Велев е и него го вярваш. Ще видиш, аз съм ти приготвил 7 години затвор. Викам, само ако Господ каже. Не, ако ние кажем. Не, ако Господ каже, ще стане. А и да ме пратим в затвора, какво толкова ме плаши? Аз не съм убил човек,
човек некој убие друг човек, седи 10 години, помилуват го, излезе и пак живее. Па аз не съм убил човек. А там ще ми осигурите квартира, отопление, осветление, хлеб, храна, топлина и така нататък. И минаха една-две години, дойде демокрацията и стандарт вестник на две страници пише. Майор Николов осъден на 5 години. А аз го пита, за какво ще ме вкара за това? Дейност против държавата. Каква дейност против? А ти вика, нямаш право да изцеляваш болни, дори да си завършил медицина, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването за лекар, нямаш право да изцеляваш болни. Викам, аз не съм изцелил човек от хрема. Ай, кой ги изцели? Ами Бог ги изцели. Какво мога, няма Бог? И Бог ги изцелява, бе, човек. Но аз не мога да изцеля човек от хрема, бе. Ти какво мисли, че аз ги изцелявам? Дейност против държавата. И там стандарт пише. Майор Николов осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Върна се. Верен ли е, Господ? Но верен е. Верен. Това, което... Какво е верен Господ? На няколко места пише Библията. Който гроб копае, сам пада в него. Каквото зло мислиш на врага си, ще те достигне. И то го достигне. Не се радвам. Аз искам майор Николов да се покая, да повярва и да го видя в църква. Обаче той има още едно име. Той на мене ми каза, че освен Николов има едно партизанско име Борисов. И от време на време виждам повестник. Борисов пише против църквата. Нека ме чуе той, защото те ще му докладат. Нека ме чуе Борисов да спре да воюва против църквата, защото няма такъв, който да я е победил, който да я победи или некога да я победи. Не може никой да победи Бог. Защо? Защото Исус казва, портите, адови няма да наделят на църква. И сега много хора са кричат, сега ще ни бият инжекции и ще ни слагат чипове. Бе, някакви чипове няма да ви слагат, бе. Стига с тая паника. Не ги вервайте тия, дето ги пишат и говорят там по разни. Какви чипове ще ти слагат? Нема чипове. Ти трябва да приемеш печата на антихриста. Оние християни, които са отрекли от Исус и са приели другото учение и други фалшиви учения, те си приели този печат. Нема нужда от чипове. Нема нужда. Отречеш ли се публично от Господ Исус Христос, ти се отречеш от Него и нема нужда от чипове. Така че нема нужда. И така, какво иска да ви кажа с това? Това, че ние трябва да се освободим от греха и тогава ще познаем истината и тогава, нали, истината ще бъде в нас. И тя ще ни ръководи, и тя ще ни пази, и каквото и да правим, и където и да ходим, няма страшно, защото истината е с нас. Ами може да ни убият, възможно е, ще дойде и това време, когато ще почнат да гонят християните, може да ни убият. Обаче няма нищо страшно. Нали? Аз съм умирал, защото казват хората, никой не се е върнал от този свет да каже, за да повярваме. Аз съм се върнал. Аз съм родил на този свет. Един път ходих на този свет действително, а втори път го изживях на сън. Изживях го на сън. Освобождаваш се от тялото и оставаш същия, само че нямаш тялото. Но си същия. Същия, само се освобождаваш от една дрека, това се изгара и ти оставаш. Нема страшно, не е толкова. Но оставаш жив. Оня, който вярва в мене и да умре, какво става? Ще живее. А горко на оня, който отхвърли сега този шанс, който Господ дава на човеците, чрез този мирен договор. Включи мир с Бога, помири се с брат си. Изключи мир с Бога, бе, човек. И Господ ще те помилва. И ще живееш вече. Ама грешен съм. Да, той знае, че си грешен. Идваш при него и казваш, приемам, Господи, твоето предложение за мир. Признавам,
моята пълна и безусловна капитулация. Капитулирам, нямам нищо, което да дойда при тебе и да се похвала. Нямаш нищо. Ама той те приема. Защо? Защото те обича. Не знам защо. Не знам защо Бог ме обича. Но знам, че ме обича. Не защото съм много такъв умен или добър или кротък или какъв. Не, просто те обича. И Господ не обича, както сега се е научил. Аз имам един котарак, този котарак, знаят всички, Ришко. Еми, Ришко не знае, че аз го обичам. И, ама той усеща, че го обича. Защото вечер, като му гава Рижи, той мял, отговарям. Ела, и той идва. Ела при мене и идва. И всека вечер идва при мене. След като аз съм си легнал, някой път ме събужда. Скочи върху мене тук и вика, лаве, какво правиш, бе? Това, а те му са малки краката, ама е тежък, той е 7 кила, като се друсне. Събуди ме и легна на корема и чака да го погала. Като го погала два пъти, става, отива и ми лега при десния крак. Нали, животинче, но то усеща. Сега Ришко съм го занесъл на камарци, започна да идва един гълъб. Идва гълъб, кацне там на това и чака да му дам ядено. Има там, пипна го по това, той се помести малко насам на там. Ама има доверие. Защо има доверие? Защото знае, че няма да го пана да го сложа в тенджерата. Усеща, те усещат тия животинки. И ние усещаме, кога Господ ни помага и ни обича. А Той ни обича. Как? Защо се радвам аз на този гълъб, който всеки обед си идва и иска да му дам малко хляб. И първият ден, като дойде, дадах му една филия и викам, доктора каза, аз да ям по една филия и ти изяде една филия. Ти си 300 грама, викам, аз 85 кг. Човек и ти една филия и аз ще изнася. Добре, викам, така ще бъде. И на другия ден пак пристига. Айде, ето една филия. И така, и му се радвам. Защо? Така Господ се радва на нас. Не ме интересува дали е лош Ришко, дали гълъба е лош. А гълъба е лош, защото днеска дойде още един гълъб и двамата ядат, нали, на една така тепсия съм им служил стара и те кълваха. И по едно време той първия дето си идва при мене, като поша да го бие, да го гони там, вика ми, у вас ли омраза, бе? Не се карайте, бе, не се, има и за теб и за... Ще ми дам две пили, айде, мир да е сам. Злобен, зъл, но аз им се радвам. И Господ ни се радва на нас, бе, хора. Господ ни обича и ни се радва. И кога паднем и кога се спадем и какво да правим, той пак ни се радва. Той ни се радва и ни обича. И иска от нас да знаем, че Бог е любов и че Бог ни обича. И пратил сина си, ние не можем да го разберем. Нали? Аз съм го запомнил това миналия път, ви казах за Папилушко. Това ми е останало в главата, Папилушко. Ежи поляка, който пострада по време на комунизма. По време на комунизма има един Папилушко, който се го застреля. Да. Но по време на фашизма в Освиенци, аз съм чел некъде, че е бил двама души, не помна, нали, отдавна съм го чел, даже може да го имам някъде по библиотеката. Двама или трима затворници избегали от Освиенци. И тогава на всеки избегал един затворник, разстрелва 10. И ги строя там на площада и казват, преброй се, първи, втори, трети и коменданта казва. Примерно, трети, седми, осми, десети, три крачки напред. Те излизат напред и викат тия да бъдат разстреляни. И там един католически свещеник казва, може ли аз да изгледна на негово место, защото той човек има 4 деца, рано или късно войната може да свърши. Той да си отглежда децата. И коменданта каза, много благороден жест. Нали? Заповядай. И го разстрелва. Аз го имам, нека да записам. И сега, понеже той Папилушко е убит при комунизъм, аз съм запомнил оня Папилушко,
Обаче искам да ви кажа, че в Долно Камарци има 4 души, които се казват Петър Велев. Само в Долно Камарци. Единият се казва Петър Николов Велев. Другият се казва Петър Димитров Велев. Той е братовчет на баща ми. Третият се казва Петър Григоров Велев. И аз съм Петър Иванов Велев. Само в едно село има Петър. Отивам в пещера и ме представят хората, казват, това е нали, брат Петър Велев. И така, ама вие от пещера ли сте? Не, не съм, ама защото ние в пещера имаме един Петър Велев. Ма той е виж партизанин. Викам, виж партизанин не съм бил. Не съм бил партизан. И така Бог си намира начин. И вярвам, че на тия българи, които са пръснати по целия свят, Бог им помага. Защото на мене е помагал и аз се моля редовно. И вие може би и чувате. Нали от Дамвора, че казвам, Господи, пръснатите българи по целия, помага им. Те не знаят езици, едни знаят, други не знаят. Да могат както на мене си помагат. Помага им и той им помага. И като дойдат оттам, казва, бе, чудна работа, всичко се подрежда. Само когато решат да хитруват, тогава не им помага. Нали като хитруват да надлъжат другите, той стари настани, стои настани, да се разберат. И така Бог ни обича, и ни пази, и ни помага, и сега дявола си дой и си кажа, ей, сега ще те пратя в ада. Нема да стане, защото Исус е умрял за мене, дявол. Исус е умрял. Ама ти си грешен, истина е, тук говориш истината, грешен. Грешен съм. Но ти си сгрешил. Не съм казал, че не съм грешен. Но за моите грехове е платена цена. Кръвта на Исус. За греховете на Петя е платена цената. Кръвта на Господ Исус Христос. И от тая кръв дявола бяга като от огън. Народа казва като от тамян. Не знам дали бегат дяволите от тамяна, но може и да бегат. Защото нали, аз съм свидетел на такива неща, когато се покади в един дом и човека, който е правил магиите, па най-счупи главата. Така че нещата си имат значение и имайте предвид евангелските християни, прекратено е каденето с камян, с тамян. Не е прекратено. Щом с вяра се. Един пророк, който говори там за десятъците, казва, докато има слънце и луна, ще има кадене с тамян пред Бог. Докато има слънце и луна, ще има кадене пред Бог. Ще има. А апостол Иоанн вижда тамян да се издига пред престола и казва, това са молитвите на светиите. Молитвите на светиите. Както тамяна е благоухание за Бога, така молитвите на светиите са благоухание за Бога. И това, което Той иска от нас, е това, да се молим. И нашите молитви са благоухание пред Бога. Не го затрудняват. Вчера ли една страна пише, абе аз много бърбора пред Бога, дали не досаждам на Бога? Не му досаждаш. Да намали бърборе. Моли се, продължай да се молиш. Твоята молитва е благоухание пред Бога. Молете се, молете се на Бога. Общувайте с Бога, говорете си с Бога. Така, когато ви се запъне нещо, не ни върви, не ви върви, не е необходимо да заставаш на колена да се моля. Господи, помогни, махни го това от мен. Помогни ми да го направя както трябва. И той ще ти помогне и ще се зарадваш. Ще видиш, че някой ти помага. И той помага абсолютно на мравки, на човеци, на врабци, на животни, на всичко. Едно врабче не пада без негово знание. И той им дава мъдро. Като правихме там на Камарци и манастира, една вечер, видях строени в една пътека мравки и върват, ама от един край, там от другия врат, по край къщата, по край сградата, една след друга. Строени като войни. И аз хвана някаква мрачка и я сложа там. Тя отиде и отива в строя. Да. Отива в строя и върви. На другия ден, като отидах, мравките в обратна посока.
Троя в обратна посока и всеки носи по нещо, едно бяло такова, не знам какво е това бяло. Семенца, разни. Намират си семенца. Намират си нещо и носят обратно към техния там мравуник. Години са на война, не са години, къде са му? Ама кой ги учи? В Божия дух и Бог им е дал тая мъзда. И няма да се отклонат те по-натам. А точно по една пътечка върват, той дето ги води, те са по него. Строени и върват. И може би Господ ми говори по търглени, те как са дисциплинирани, а вие един насам, друг натам, друг напред, трети назад. А гледни мравките, какви са дисциплинирани. Вижте и писа. Защо? Защото Господ им е дал мъдрост, знание и разбира. Точна програма изпълнява. И така, заплатата, що дава? Греха е смърт. Заплатата за греха е смърт. И ние ако обичаме греха, рано или късно стигаме до там. Смърт. А дарът Божий, дарът Божий, подаръка от Божията благодат, дарът, който Той иска да даде на уния, които повярват, които приемат Исус, които се кръстат и така нататък, е вече живот. Ако имате въпроси, е тук има една бележка. Да се помолим за Бончо. Бог да го привлече към себе си за покаяние, спасени, освободени и царени. Брат Христо, кървен брат на брат Христо Бончо, Господ да го помилва. И тия дрехите за брат Павел. Направиха ли му Бойки втора операция, направиха ли? Ами днеска не знам дали са направили или са ще и да направят, не разбрах. Първата е сполучлива. Да, да. Още две операции има да му правят. Няколко души, брат Яцин се обади за него да се молим, така за освобождение, за разрешаване. Да, има някакво нападение, брат Яцин, да се молим. Да. Той каза, че щеше да е ангажиран с брат Тодор Стругара, доколкото знам, който е трябвало нещо в болница ли да влиза, не знам, но се отлага за петък в някакви изследвания правят, какво е, нямам представа. Той има диабет. То... Така, Страгинка също пожела, тя има затруднение, не може да дойде тук, но... Димитър и Божидар. Да. Една сестра, ти я помниш, от Ботевград с сестра Мариана Раде. Да, обаче името съм забравил. От Правец, мисля, че Виктория се казва. Тя пък за фирмата нещо, има големи грижи. Еми те сега фирмите позакъсаха. Да. Да? Позакъсаха фирмите, но да се оправят. И имат така трудности, може би някои пречи нарочно, не знам точно как е, но... такива едни грижи се явяват и една сестра Галина, която също е болна от рак, тя щеше да идва тук предната седмица, ако помните. А от къде е тя? Редут. А от Редут. И там тази Велимира се беше обаждала за нея. Така че аз ще се опитам да звънна до Велимира, ако желая да направя връзка с тебе тази Галина, да ти се обади. Да се обади. И това е... Ами добре, ако се обади, ще я посетим, ще се молим. Добре. Панчо, има ли нещо? Не, гледам. Много нещо. Това ще кажа. Ние в събота се молихме за... Доротея, тя днес имаше зрелостен изпит, матура. Мина благоприятно. Благодаря на Бога, благодаря на всички брати и сестри, че се молихме в събота. И сега в сряда има друг зрелостен изпит, друга матура. 12-ти клас. И нали, той е по-важен, понеже ще бъде и за кандидатстване. И бих помолила да се помолим и за сряда да мина благоприятно и да я приемат. Това, което мечтае. И за Мартин. За Доротея. Да. Ние в събота се молихме за цяла група, които сега се връщат и кандидатстват и така. Да.
Има младежи, благодарим на Господ за грижите. Да ги пазим. Отново, да, да, ти нали, нали имаш дар за... Да, да, ако може, ако може да, да провокуваш за Доротея. За какво? За Доротея, за... понеже тя ще тя кандидатства сега тази. Да я благословиш да влезе. А, да благословиш. Продължаваме да се молим и смело да кандидатства, да не се притеснява. Да се остави в ръцете на Бога, Бог ще й помогне. Амин, тя така и с нощи се молихме, тя се моли сама. Да, и тя с молитва да отиде там, Бог ще помила, Бог ще я благослови. Амин. И се молим за всички студенти, тия, да й помага Господ. Кажи се. Бог да подари покаяние на Марко. За Марко имаш ли връзка? Дай му връзка. Да. И на моя съпруг Николай се казва, и на мен да ми даде мъдрост и знание как да се обхождам правилно от дома с моя мъж. Защото Николай. Ми е трудно. На всички да ни да. Добре, други нужди? Семира също. Владимир. За мен за здраве и за освобождане от сексуални напрежения. За Владимир, друг има ли? За Краси. За Краси. За Краси. Да. Добре. И за Галабина. Галабина. О, за Галабина, милата, и тя е сама там, да я освободи от този дух и лъжа. Няма кой да я гледа. Сестрайте, трябва да я гледам, но да я разуми, защото тя не иска. Ема ви сега не може да направи. Галабина, сме говорили, има хора, които може, нали, ето да кажем като Мара Пашова или някоя друга сестра, да сключи договор с нея там за гледане и Господ ще я гледа се. Аз съм свидетел на Любомила, майка и баща изключиха договор с една сестра, която беше на 97-8 години за гледане срещу апартамента. И нея не искаше никой да я гледа, ни братовчеди, ни роднини, никой. Те включиха договор, аз съм свидетел, денонощно имаше човек при тази жена. Каже, компот от джанки, те носят компот от джанки. Яде ми седи коси, носят. Гледаха я, нали, тя беше на легло, 400 апартамент, наследиха го. След като истинско гледам, дойдоха нейните племенници за апартамента. Обаче в общината им каза, този апартамент вече не е на Лелеви. Той е на семейство Врешкови. Вие къде бехте? Когато тя беше болна. И аз си казах на Галабина, направи го ти си сама, като нямаш никой, направи един договор с една вярваща жена или едно семейство вярващо. Не мога. И какво да правим? Намери някой човек да ме гледа. Кой ще те гледа? И всеки човек си има... Ти можеш да гледаш, ти можеш ли, ти можеш ли. Всеки има задължение. Всеки има задължение. Ама църквата ми, църквата, пастирите ми, Румен идвал там и Румен. Ми Румен, ама Румен си има семейството, има задължение. Не може само с теб да се занимава. Това е което ние се молим Бог да й даде мъдро знание и разбиране, някоя племенница, някоя братовчетка да се криви за нея. За да може да наследи апартамента, да има. Има и такива, нали? Има и такива, имаше такива, за които на мене Господ ми открил на времето 50-та църква. Отиват, гледат такъв човек, докато и тия хора, тия жени, Господ ми ги показа, че ходят в бели дрехи. Не заради апартамента, а гледат човека. Гледат еди кой си, докато той ще отиде. Е, такава е била и майка Тереза. Нали една католичка. Отива, гледа някой човек, докато той си замине, грижи се за него, мие го, чисти го и после отива при друг. И сега, те католиците нищо не разбират. Е, може да се сравниш с нея. С нея да се сравниш, да отгледаш и да се грижиш за един, за двама, за трима души такива болни. Има и такива, ама за съжаление в Божия църква не ги намираме. Нали? Не ги намираме.
тя може да съгласи ли с църквата там, да прехвърли апартамента, както на дядо Иван в това Нови хан ли беше? Нови хан. Той сега се е преместил на друго място. Той е сега вече на друго място, но има и такива хора. Но ние можем да се молим, ама аз не мога себе си да гледам, нали, 85-6 години карам и сега, ама да дойдеш ти тук, не мога да дойда, разберете, мога да дойда, се помоля и край. Не мога да се занимавам. Нямам сили да преместим това, да преместим онова, да преместим гардероба, аз това не мога. И с тия битовизми, нали, по-рано се занимавах, като век млад, а на това да преместим гардероба, а на оне да преместим леглата, а на оне да направим, но сега вече не мога. И казвам, което мога, мога. Но ще се молиме за Калабина, Господ да я закрепи, да я държи, да я освободи от този дух, че я тровят и че това не е верно. Нали, слагали и в копичките с мляко отрова вътре. Кой се занимава да слага в копичките отрова? Кой ще ходи да я гледа? Това не е верно. Добре, други нужди, кажи, Емилия. И за нас да се помолим. За защита. За? За защита. За защита на двете. Да. Бог да ви пази. Аз ви обещах, но това, което съм ви обещал там, ще го направим, защото се сложи нещо същия ден, когато трябваше да отидеме, се обади тая сестра от Пазарджик и ние отидахме в Пазарджик. И да очисти пътя, да отвори път, да ходим на църква. Къде да ходите на църква? Не ни пускат. Тука. Тука. А, не те пускат. Не ни пускат, сега съм дошла на река. Еми ще се молим за него да почне да те пуска. Добре. Ами да си изправим. И за Бойка да се молим. Господи, слава да бъде името ти, молим те за тези хора. Алелуя. Които са предложени тук, първо за брат Павел е в болница. Ние ти благодариме, Господи, че първата операция е сполучлива. Остават още две операции на гръбнака. Молим те да бъдат сполучливи и двете операции. Амин. Той да се изправи, да ходи. Господи, благослови го и цели краката му. Ти знаеш от какво има нужда. Моля те да доведеш до покаяние и жена му, и дъщеря му, които не му говорят. Това е трагедия за този самотен човек. Молим те тази жена, която се прави и дъщеря му на католичка, да се смири с баща си, за да бъде благословена. Амин. И жена му да се обърне към него. Господи, ето той е минава през жестоки изпитания и ние те молиме да му помогнеш да стане от болницата, да излезне шип и здрав. Алелуя! Трите операции да бъдат сполучливи. Амин. И той да бъде възстановен. Амин. Физически, душевно и духовно. Алелуя! Молиме те за брат Тодор, който е другара, който също е болен, тежко болен. Молим те да ги цариш, Господи, тялото му, краката му, болен е от диабет, този демон на диабет, да напусне Тодор в името на Исус. И Ясен ходи при него и му помага, но и самият Ясен има проблеми, има атаки от лукавия, може би има наследствена обремененост, може би се опитвал да гони духове, без човека да се е покаял, без човека да е изключил мир с Бога и така да се е натоварил. Затова те молим да му помогнеш да бъде развързан, освободен и царен. Амин. Защото духовната война не е играчка. Ние те молим, Господи, и за други брати и сестри, които са дръзвали да връзват дяволите без човеците да са се покаяли, без човеците да са поискали да повярват и така биват нападани и пронизвани от много страдания.
Молиме те, Господи, за Бончо, който е брат на брат Христо, да го приведеш към себе си, защото ако ти не привлечеш някой към себе си, той не може да повярва. И като го привлечеш към себе си, да му помогнеш да стигне до покаяние, до спасение и до изцерение на духа, душата и тялото му и за освобождение от всяко демонично нападение. Господи, смили се сега за тази сестра от Плевен, която е на хемодиализа и която е сънула сън, че аз и нося два бъбреци. Моля те, Господи, ти си Той, който ще занесеш бъбреците и аз вярвам, че ти имаш резервни части. И молим те тази сестра, Господи Маргарита, да получи нови бъбреци от небето. Амин. И това да бъде за Божия слава, да се прослави името Господне в цяла България и в целия свят. Слава да бъде на името ти, Господи. Това, което за медицината е невъзможно, за мен е невъзможно, за човеца е невъзможно, за теб е възможно, Господи. И затова те моля, прати ангела си, да занесе резервните бъбреци на Маргарита, да ги монтира в тялото й, да възкреси старите бъбреци, които не работят, и тя да бъде изцерена за Твоя слава. Слава да бъде на името Ти. Отново те молиме за сестра Петя, която е между нас. Молиме Те да я изпрати с Твоя ангел, който да я пази, да й дадеш твърдост на нея, на дъщеря и на дети, да бъде твърда към еретиците и да не се колебае. Да вземе твърдо решение и усилие да отиде да се причести, да вземе от Твоята кръв и от Твоето тяло и да стане съпричастница с Тебе във възкресението на мъртвите и тя да бъде записана името Петя на небесата в книгата на вечния живот. Благослови Северина, благослови Господи и Зетим, благослови и малкия Калоян. Господи, да бъдат записани имената им на небесата и те да наследат вечен живот. Господи, молиме Те и за другите брата и сестри, които са ни поръчали да се молиме за тях, за всички тия, които тук беха представени, за Доротея. Моля Те да бъдеш с нея на изпита, да я благословиш, за Красимира да я развъдиш, освободиш от това робство на алкохола и никотина. Молиме Те да благословиш сестра Галина, Господи, да я изцелиш съвършено. Ти знаеш и живота, и знаеш, и отвори път към нейния живот. Молиме Те за сестра Полина, за пълно изцеление, за сестра Пенка, за изцеление от диабета. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас. Молиме Те за брат Христо, молиме Те за брат Панчо и неговия дом, за брат Иво и неговото семейство. Благодаря Ти, Господи. Тодор и дъщеря му, за брат Явор и неговото семейство. Молиме Те, Господи, за Марко, който е в чужбина. Молиме Те и за тази нужда, която сестрата предложи, майката на Марко. Молиме Те за сестра Цецка, за Васил, за Антоанет, за Иво, за семейството им. Милост за Владимир, съвършено и царение. Милост за брат Димитър, съвършено здраве и царение и на майка му. Молиме Те за роднините на сестра Поли, за не можахме да се срещнем с Ясен във Варна, но ти си там във Варна, благослови него. Семейството му, майка му, роднините му, близките му, слава Тебе, молиме Те за Емили и Лора, молиме Те за мъжа и който я изпира да не ходят на църква, Господи, вразуми го, откри му се. Молиме Те за сестра Боримира, за майка и за синовете и за роднините, Господи, молиме Те за
Ели, за Степка, за децата на Степка, за всички наши брати и сестри. Молиме те, Господи, да ни опазиш, да се видим отново и на Боли, на Ливада и на това място. Живи и здрави и да продължиме да събираме в Твоето име, защото вярваме, че Твоето Слово е истина. Общението ни в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. Слава да бъде на името Ти. Очисти ни от всеки грех. Очисти ни от всяка неправда. И цари ни помилуй. Господи, силата Ти да бъде върху нас. Сила ни дави да ходиме, да тичаме и да Ти служиме, Господи, както Ти желаеш. Моля Те да благословиш всички ония наши брати и сестри, които неволно са се отклонили от истината на Христовото Евангелие и са се заплели в разни ереси, освободи ги от ересите. Помилвай ги, благослови ги, бъди с домовете ни, бъди с родствениците ни. Амин. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни се е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи име Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и поклоняме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно крещение до упрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнеме. Чух само една дума в началото и после пояснение. Наказание. Да? Павел. Наказание, Павел. Да, една дума и после ще покажа милост. Пачо. Но Бог ще покаже милост. Там бойка да им предаде на сестра му. Ами... Като се си говори за изпитания, ама
Господ каза, че некои пъти не казва. И сега, той си го е приел, че това за него е изпитание и казва, Господ му е говорил, че го нагрява на това изпитание, за да го закали. Но изпитанието е много тежко, нали? Три операции на гръбнака му правят, едната е сполучлива, сега втората, или днеска и утре, се направи. И вярваме, че Господ ще го попел. Но трябва да кажем истината. Той разчиташе и на едни камъни, лежеше на тех табла. От Южна Корея, и той каза, много ви беше добре от тях, много ви беше. Но сега, ако Господ го изцери и каже камън, благодаря на камъните, Богата може да се върне. Нали това, което говорим? Какво иска Господ? Писано в Стария Завет някъде, някой от пророците казва. Изцери ме и изцерен ще бъда. Спаси ме и спасен ще бъда. И аз ще ти отдам жертва на хвала. На Него. Единствено на Него. Никога е заслуга. Ние може да говорим, ние може да се молим, може да помазваме, може да се направим каквото. Но славата принадлежи на Бога. Това е истина. Той. Кой трябва да бъде възможен, той да бъде прославен. Защото иначе свързваме името на Бога с лъжи. Нали, не могат камъните да се изтърват. Ние говорихме с брат Тодор, той ми подсказва това, нали, че един ден призна по Александър Невски. Един човек свидетелства, че е бил болен от рак. И той сънува сън, че идва някакъв ангел и му казва, жена ти да набере от тия широките листа, как се казва това? Репе. Да реже от тия листа, да ти вари чай и ти ще бъдеш изцерен. И вари му чай от репи и той е оздравява. И лекарите си чудят, да бе, по-оздраве, ето това, това, това. Ми давай да вари ми чай от репи на другите боли, варат чай от репи, но те не оздравява. Защо? Защото не е в репи, а в послушанието. Нали? Нееман се потопи три пъти в Йордан. Сега хиляди болни могат да отидат да се това седем пъти. Да, ако беше се потопил три пъти, нямаше да оздравя. Ако беше шест, пак няма. И осем. Само седем. Послушани. Сега много болни могат да отидат в Йордан и те ходят. И аз вярвам, че те се топат в реката. Да. Ходят и се топат, за да бъдат изцелени, но не получават изцелени. Защо? Защото се отнася за Нееман. Не се отнася за тях. Защото Йордан е река, мръсна така, обикновена мръсна река. На много места кал на много. И много кал, да, той е бил там. И хората тичат на Йордан да бъдат изцелени. Но няма да стане. Ако Исус ви каже, има и билет от тия и се потопи там в Йордан или в Мъртво море и ще оздравее, защото и Мъртво море много кожни заболявания лекуват, там лекарства се продават и така нататък. И хората отиват там, лежат по морето, обаче не се получава изцеление. Псориазис масово отиват да се лекуват. Защо? Защото нали, хората ще почват да дават славата на морето, славата на... А билките имат лечебни свойства. Нали? Господ го казва, даде ми лечебни свойства на тръбите. Разуме човек няма, но не може да ставаме съучастници в такива неща, нали? Тия хитреци сега, българи. Един в Австрия открил лекарство против рака, друг в Канада, трети в Щатите открил българите и трупат пари от нещастите на хората. Лекарството Бог ми го открил на мен. Нека чуе целия свят. И това лекарство се казва мир с Бога. Амин. Отиваш при Бога, сключваш мир с Небесното Царство. И Господ казва,
Аз вярвам и съм свидетел, защото съм свидетел на около, да не кажа голема коста къда, повече от 50 души. Може би около 30 души, на които си спомням, че са изцерени от рак, когато те казах, отричам се от Сатана, от духа на Антихрист, от духа на лъжа пророка, очиствам къщата си от всякаква сатанинска литература, вярвам, повярваха и хората са живи. Хората са живи и това е мирният договор на грешника с небето, нека го чуе целия свят. Това е лекарство, което е безплатно. Безплатно. При нас дойде, нали, един младеж тук, майка му дойде и каза, че е била болна от рак и Бог, ние сме се молили, Бог е изцелил. И той пита какво да донесе. Нищо няма да донася, защото е безплатно. Той обаче купи една печка, напуни на ливада, обаче печката не работи. Не работи. Тогава Господ ми даде сън, че стои във въздуха един мъж. И ме пита, какво държиш в ръката си? Ами една касова бележка. Това е дарението, което сина на изцелената болна от рак подарява на църквата. Той не знае ли, че изцеленията са безплатни, без пари. Без пари и без заплат. Изцеленията от Бога са без пари, за да запомни целия свят. И тия мошеници, които разнасят, нали, лекарствата по 1000 долара, за 2000 долара, са лъжци. Лъжци и лъжат хората и ги отскубват. От Австрия, България и една опаковка 1000 лева. И народа, понеже търси, търси спасение и изцеление, плаща, дава. И така, казва е там. За моя брат, благодат. Да? За моя кръвни ви брат. Да. За Маргарита Бъбрици. Ни лодка, ни кораб, ни така гемия, някаква голема лодка. Я виждам така плува. Обаче под нея водата черна. А кои са тия? Черна гемия. Вода. Гемия, обаче виждам под нея водата черна. Гемия, кой плува става? Виждаме далече, не знам. Ама кажи за кой, за Бъбрици? За Маргарита Бъбрици. А, Маргарита плува в черна гемия. Не, тя не е вътре, тя не е вътре, той не е вижда, че е вътре. Само гемията вижда. А, гемията. Ще повторя, брат Петре. Чакай, за Маргарита, вода. Маргарита, за Бъбриците, като се молиш, виждам голяма лодка, ни лодка, ни кораб, значи да. И така идва, душа ми се гемия. И като бъдеш, виждам да отдалече, виждам някакси водата като черна, така как разлиш черна, в черна вода, като плува. О, да, черна. Еми тя, явно, тя била в някаква църква, Божия църква, къде Плевен или Плевенско, сестра Юлия. Учение. Тя се обажда отдавна. Бог казва, че се е отклонил от вярата и се е разболял. И сега обаче Господ е започнал да й говори нещо, за да е, тя е била новородена, като е кръстен, той не иска да погине. И затова е започнал да й дава някакви откровения, даже и това сън, нали, за тия бъбрици, дай Боже, да си оздравее, да се върне в църквата, а тая гемия е малка, може би църква там, някое село, което тя живее или се намира. Добре, порта. Галина, бари слава, така за момент се мя, слава. Да. И за сестра Емилия, една тенджерка виждам, емалирана тенджерка такава, ама празна. Тенджерк, да, празна. Да сложи горба вътре. Така, Мирия, тенджерата е празна, твоя мъж иска. Сутрин вечер и обед, масата да е подредена. Една сестра, Иванка, от Самоков, аз ходих всяка първа неделя в Самоков да проведам кандидата до тенджерка. И така, мъжа ми ме пие, тя тази вечер пак ще ми. И аз искам, сега като се върнеш, а той е пиел много, Иван,
Ще му кажеш. Ама днеска ще готвиш най... тази... любимата манчиш. Любимата манча. И до вечер, като дойде, ще му сервираш любимата манча и ще кажеш. Иване, добре дошъл, пинал си си малко, но да си ми жив и здрав, заповядай вечерата и готова. Ако ти стига да ти няма. И отивам аз другия месец в Самоков и вам в църква. И вика тази вечер, днес кановец си дом у нас. Аз всеки ден оставах там при една сестра Петя и мъжа и нали, те ми приготвяха риба, защото обичах много риба, след това Господ ми каза да не ям риба и от тогава не обичам риба. И пресна риба, опържена, нагласена, не. А идваш у нас, отивам аз от тек и той казва, отида да приготвиш обед. И те отива там и отиваме в хола. И той казва, миналия път, когато си извал тук, се прибирам пиян. И жената ме посреща от микрота на вратата и казва, о, Иване, добре дошъл, добър вечер, заповядай. Не, малко ума да си ми жив и здрав. И аз викам, какво? Да съм пиян, аз да съм пиян. Посегна да я ударя, обаче некои ми пана краката и направиш шпагат, пика в коридора, вика паднах и направиш шпагат. И изтрезнех. Изтрезнех. И отидах, легнах си и сега, кога ще доволня там сектант Петър Велев? Ами в неделя идва да пропада. Айде да ме водиш при твоите сектанти там. И заведеме там. И сега ти си ми на гости и аз се мъча да откажа алкохола и цигари. И викам, как се мъчиш? Напълно съм вика два джоба с семки и пълчоглед. И що ми се допуши, вада от семките почвам да чопла. И, а той е полицай. И викам и така, като полицай си клюеш по улиците тук, ти пазиш реда уж, ама не ме интересува. И сега Иване ходи в при Величко Велек, погарва неговия син, погарва дъщеря му, погарва зет му и един ден дойдоха там на Бойна на Ливада. Сина му дойде при мен, живеят 4-5 години, тук учи и се ожени, има семейство. И дойдоха на Бойна Ливада и тя ми се обажда, ти как не се е срам, какво бе, какво е станало? Ами ние дойдохме, ти не даде думата на Ивана. Какво да му дам думата, той трябваше да дигне ръка да ми видна там и да ми дам думата. Ти защо не му даде думата? Еми към, не съм вложен да давам на всеки, който дойде, да му давам думата. Сега Петя, искаш ли думата? Или ти, Северина, ако искаш думата, нали трябва да кажеш, трябва да си дигнеш ръката и да ти дам думата. И така. И от тогава съм ми сърдити. Но слава на Бога, само и само нали, да е повярвал той и да се въпир. Така че тенджерът е правил. Трябва да се напълни тенджер. Трябва да се готви на твоя мъж и да го готвиш любимото ядро. И ако се е напил, мъжът. Финал си си, да си лежи в израб. А не напукал си се пак, ето пак си пиян. И тогава работите не върваха. Това е идеята. Казвай пак. За брат Тодор Стругаря. Значи виждам един парен локомотив, който тръгва да върви, и да пътува. Може да се задвижи живота в брат Тодор. Чува се свирка и се вижда пара, локомотива тръгва. За Маргарита, която е на хемодиализа, чувам песента, аз имам чудна благодат, спасителна за мен. Амин. Дай Боже да и за тези сестри, които чието мъже не ги пускат на църква, ами молете се с молитвените псалми, въобще с всякакви молитви. Като им знаете проблемите, молете се за проблемите им
И както брат Петър споменаваше, че една жена, мъже и не е позволявала да ходи на църква и тя се помирила, нали, и не ходила. И той вика, айде бе, няма ли да тръгваш до църква, нали, щеше да ходиш на църква. Така че ще дойде момент, в който ще клекнат тия мъже и даже може и те да дойдат в църквата. Молете се за роднините. Аз имам тая практика тия два месеца, започнах много усилено да се моля за роднините си и трябва да ви кажа, че такава благодат има, че просто... И не само за роднините, но, както казва брат Петър, повече за роднините да се молиме и ще имате успех. А учениците и студентите, които ще са на изпит, изобщо да не се притесняват. Аз съм минал през толкова изпити и такива чудеса са се случвали и в училище, и в университета, че нямам думи. Ето, тук съм. Имам три образования. Благодаря на Бога, че ме е подкрепил винаги за всичко. И няма какво просто да кажа. Понякога чудесата се случват без да ги искаш дори. Благодаря на Бога и бъдете и добилно благословени. Днешният ден е такъв, свързан с Юстин философ, ти си го чувал? Да, християнин. Така еврей християнин, което е много важно. И което във времето на Марк Аврелий, който също се брои така от най-високо образованите императори и така, който се е стремял към справедливо управление, обаче който е преследвал християните, по негово време пострадва Юстин. Писал е две апологии в защита на християнството и на вярата и за това, че християните, т.е. никой, който не е извършил престъпление, не трябва да бъде преследван или наказан. Съден и голен. Да. Ами, съдържа. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Алилуя. С чадата ви, слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място, за всичко, в град София, в град Пазарджик, в град Плевен, в всички градове Амин. И села Амин. На България, Амин. В Йерусалим Амин. И във всички Амин. Градове Амин. И села на Израел. Амин. Божият Амин. Мир да бъде с нас и с всички нас. Амин. Amen.